Няма смисъл не може да бъде, брат. Ляво му убиха някакво. Това не може да бъде. Не мислиш? Е, този е стреля, чуваш. What? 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 Нямам по-смоко. Тега е направо, аз оставам легно. О, аз умре. Аха. Стреляш. No. Зад нас кола, две. Марк. Си сам, абсолютно сам. Без сам. О, магар. Аз след тази зона. Върти ги отдолу. Ясно. О, нок нок, what? Окей. Карам му блуза. Много е ударен. Найс. Чекай. О, го нокнах си, но съм сейм бот и локър. Не е от скалата. Купе. На марка на... На жълто ли свали? Но... Оби. Над ме. Ти сигурен си ли ли? Омра. Е 90 LP. А, май видях още един там. Да, да, да. Маджаров участва и в играта, моля. Още им... Има още им пред мен. Ясно от мене има някакво соло. Ай, Маджаров добър принос към играта. Пред мене. Там пред тебе, брат. Не, едно. Тука лежи. Не е дошъл. Двама. Прави се горна компа. Ой, горе имаме трети. То умря зад нас. А, едно е на дърво, бяга назад. Смок. Тише назад. Един спаде. Умря, хомер. Хвали. Най-но е, най-но е. Не, аз следно долу да ме чува как хвали. А... Как е на зелен? Довършвам. Мама, че... Долу от къщата има човек. Инст. На дървото. Ударен. Не идва. Окей. О. Пред вас е. Вале. Двама са в смолк. Заре. Заре.
Те е цял отбор. Граната. Амре, отвори току-що, отвори. Чувам, заклад. Там не ще има още един. Дарих двама. И ви не стрелнахте дори един. Но, о, моля, той. моля. Той спокойно се върна. Има, да, много близко. През моя... Сърби там, най-вероятно лежат вътре. Аз съм на оранж. А, тази игра е уроки. Кола на мото. Кола, пътя по път. Ви стрелям. Ма са далеч. Как всички бяха, че те търше? Не го виждам да го. Но това други не знам къде сте бъде. Умряк. Още ни нокнах на оранжа. Аз не ги виждам. Този е абсолютен ретард, просто не знам. Ама няма вестник. О, посредата е отзад. Той не ме видя, да. Това той не ме видя. Ай, нов парни. Но е гранат. Не, не го гранат, да. Бегайте, ще ме... Значи. Забис. Гръм. Абе брат, защо минахте през мене всичките, бе? Айде. Отдам моли вър. Абе, тук са в двама. Брат, аз умирам, бе. Да продължава до конца. Няма ли? What? Eh?
пушвам. Тебе? Виждат някой и фул йоло напред с гранатите. Не, всичко... при мен е обратното. В мен виждат и фул йоло на другата страна. Защо? По някакъв друг. Лад. Сърна. Флешвам. Инста хакер умря. Тук е тук. Моля. Върти той единия надясно. Нокна. И другият там. What the fuck? What the fuck? Не се вижда нищо. Е... А, е много остава. Не мога да дам го. Нокна го, бър. Вече е вътре. Не е вътре. Снова. Нокна го. Мияри, аз го не целих то. А, е бе. Ясно. Аз съм бил зад него. Сега двама. Тие скочиха, трима скочиха. Идва един я. Беше афака тук. Е, тук, тук е хора. Е, тук при мен идва да. О, нокна го във въздуха то. Какво се случва? Само аз го стреля. 3 в 3 сме. Нок. Не е по-надясно. Надолу, надолу, надолу тука под мен. Под ном. А го убием стиганда. Окната, хубава. Герман. А те двама. Убих го. Още и под мен, под мен. Стионаха ми го. Убих другия. Някой не една в нас? Той, той. Той, който умре. Над мен, над мен, над мен. Тук е до мен. Още? Моля? Тот пред мен. Вау. Камонит. На камъка, на камъка. Държа. Идам дяко. Дара, леко. О, лежи, лежи, тревата тук. На зелено точно. Гледайте ги нюста, гледай ги, гледай ги. Просто да намеси нищо. Окта го, но ем... Къде? Еми от преса. Не има време. Ама има друг. Е важно да го фана. Окнах на скала. Тясно на пътя. Пича. Абе. Това не е нормално. Бив. Да. И двамата. Около колата ми. Ледно.
плъщнаха веднага. И ние извън гаража от ляло. Нок. Аз... А. Бля. О, видя го, видя го и той ме видя. Къде го видя? Е, там. Е, по-добре с колата. Да. О, на скалата горе. На синьо. Ляво до нас е. Дърво. Каваска. Лад, сериозно. О, реши да умря. Е, тия китайци! Близо. Брат, това така ще ще да убие. На скала. What? Ляво, ляво, ляво. Ляво на мен. Аз ако се покажа, съм мъртв. Идват при мен. Бегни назад. Добре. Умря. Да, бе. А ти ще ме убият, бе. Колко гранати? Да, ляво отида. Абе, до нас, пред нас. Граната. Само чух купването, брат. Ба, защо само мен е гърмата? Това тук някъде по дърветата, под мен, аз съм сигурен. Не е го. Давай, уей, другият бе, наред. Мале, аз колко съм зле. Майко, майко. Много лагва, човек. Игра. Браво. Я угасил го си. Пред нас. Окей. Може ли смолко е сега? Е добре. Ама Маджара го виждав някак си. Не би Маджара, защо е бяга на там? Имаме човек. Сега те от тук ще пътна сега. Каме, да? Нок. Е, пушвай, пушвай, пушвай. Убив го на оранжа, от го взривах. Ударен е. Умре. Идват към нас, дача. Това е горна. И ми заби играта. Чист телепортваш. И го изпитуваш. Умре. Тук банана... Нокнах един тука. Дясно, а не? Да, вътре е нок. Кареса, кареса. Отдясно на банана е, отвън. Може би лежи. Е, легнал е, не е нок. Хора, гледайте го, вие не го виждате. Пушва. Ще трябва да забавите, май. Един от двън камерата.
Не, нодо къс. Нямам да. През смолка, брат. На прозорец. Един изгоре. Мама ти бе. Гърма. Някой пак ги нацелявам. Е, някой от всичките нас. Да, само аз.